Болестта като път. Глава 5. Човекът е болен. Болестта е нещо повече от функционално несъвършенство на природата. Тя е част от една всеобхватна система правила, която служи на еволюцията. Човек не може да се освободи от болестта, тъй като здравето се нуждае от нея като от противоположен полюс. Човекът е болен, защото му липсва единството. Азът живее от разграничаването и затова се страхува от отдаването, от любовта и от единението. Следователно, човек трябва да направи симптома излишно, като допусне в съзнанието си онова, което му липсва.